Ми, радуйся, благодатная Богородице, веселись и ставьте праведни. Прими в объятия дарующего Свободителя душ наших. На Господа да се помолим. Господи Боже, наистина от Твоя милост, на единородния Твой Син и на Святия Твой Дух, възлагам ръката си върху рабината Ти, Лора, която се удостоя да прибегне към Светото Име, да се запази под условно на крилете Ти, усуни от нея сърце на заблудителния свято на Дежа любов към Тебе, за да познаете дивните Си, Бойки Син и единородния Твой Син. Господ наш Исус Христос и Святия Твой Дух, дай да постъпва по всички Твои заповеди, пази угодното на Тебе, защото по човек вторите и неща ще чрез тях. Запиши в книгата си на живота и седини сладото на наследието се, нека се прослави върху нея. Светлото Твое името на възлюблените Син Господ наш, който се Христа, не ли упорящи Ти Дух. Нека учители винаги милостно гледат в нея, учители да чуят гласът на молбата и развесили делата на ръцете във всичкото и потом, за да се величае, като се похвани и слави великото Ти и възвишено име, да Те хвали винаги пред всички дни на живота си, защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата. На Отца и Сина и Светия Дух сега, винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, Савот Божий Израилев, който среда всяка болест и всяка немощ, милостно погледни на рабината си. Потърси и зири, прогони от нея всички действия на дял, запрени на нечисти духове и ги донечисти творението на своите ръце. И като подреми силното си действие, смъри сатаната, скоро подноземи, така побеждава на тези на нечисти духове. Да получавайки от Тебе милост да се удостои без смърт и да не вредни Твой тай. И слава до края на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Вечният Владико Господи, който си сътворил човека по Своя образ и подобие и си му дал възможност за живот вечен, после като отпаднал чрез греха ни си го презрял, си уредил чрез отчалнето на Христа Твоего спасението на света, сам Ти приеми в небесно царство и това Твое създание, като го избавиш от робство, да навреди Твоя учителна мъдрост му. И за да сияе винаги в нея просветата на Евангелието и привържи към живота и светъл ангел, който да избавя всеки замисъл на врагът лоша среща от планински дем от лоши привидения. Изгони от нея всеки лошени чиздух, като се скри се за гнездо сърцето. Изгони от нея всеки лошени чиздух, като се скри се за гнездо сърцето. Изгони от нея всеки лошени чиздух, който се скри се за гнездо сърцето. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на заслужение, всяко красолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се извършва по научване от дявола и направи разумността на светлото стадо на Христа, Твоего почетен член на църквата, съд осветен. Дъщеря на светлината и наследница на царството Ти, тъй като преживее от Отцата Ти опази печата неповредени, обаче директно незапетена да получи блаженство на избраните в царството Ти. По благодат, милосърди, човеколюбен единородният Твой Син, когото си е благословен заедно с Пресвятия Владико и отворя Твой Дух сега, винаги во веки веков. Амин. Повърши се на тази и отговаря, като ученичка в 8-ми клас. Отричащи се от сатаната, от всичките на власти, всичките на ангели, всичките на служение, всичката му гордост. Отричащи се от сатаната, от всичките на власти, всичките на ангели, всичките на служение, всичката му гордост. Отричащи се от сатаната, от всичките на власти, всичките на ангели, всичките на служение, всичката му гордост. Отречили се от сатаната. Отречили се от сатаната. Отречили се от сатаната. Дух е напред, дух е размаз без десния хата. Натам плюш, духни. Любни, размажи десния крак. А, така, обърни се. Съчетали се с Христа, съчетах се. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. Така, и вярваш в Него, вярваш в Него като в Бог. Вярваш в един Бог, Отец, Вседержител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, в един Господ Исус Христос, Син Божий, единороден, който роден от Отца през всички векове. Светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, роден е сътворението на същото Царство, с когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение се от небесата и се въплотил Духът Света Божия Мария и стана човек. И вераспана за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден, според Писанието и възлезе на небесата и седи отясно на Отца. И пак ще дойде слава да седи и мъртви, царство не ще има край. И в Духа Света го Господа ли отворящия, който от Отца и Твоя закон, да се покланим и го славим наравно с Отца и Сина, и който говори чрез пророците в една свята вселенска и апостолска църква. Не бързи да си.
Изповядване на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа? Съчетали. Съчетали се с Христа? Съчетали. Съчетали се с Христа? Съчетали. Кони усънуши ли се кръсти? Покланям се на Отца и Сина и Святаго Дух, един осъщен и разделна троица. Благословен Бог, който иска да се спаси всички човеци да постигнат опознание на истина сега, винаги във веки веков. Ами. На Господа да се помолим. Това си те има баща майка, дай ми да го събува краката ми зад. Боля ти си, земи кръпа в ръката. Владико Господи Боже наш, придови рабината си, Лора, за светото Твое просвещение от Твоя Твоя Тая велика благодат на светото Твое кръщение, земи от небе, то ще ви спомни за живот, вече не със света на Семия Твоя Туда, да не бъде вече чедо, на тяло, чедо на Твоя Туда, Бога Голени Туда, единородния Твой Син, Твоя Син, Благословен, заедно с Христия, Боги, от Твоя Твоя Дух, сега, винаги, во веки, веков. Амин. Здрави се, Господи. Един Цанко беше кръстник скоро. Провери водата и тя вряла, както беше първия път. И аз не бръкнах. Като го топнах и то изпищи. Става се рабинета Божия, Лора, в името на Отца. Айде пак. И Син. Айде още един път. Още един път и няма. И Светия Дух. Не. Толкова вряла пиленце малко. Така, обащете ми май напред глави, чакай прочета да го мироца ми после ще е друго. Да, съм кукчика. Кръстника и той. Чакай, кого се ли това главичка? Пеша бар Духа Света, го кръсна сега един път. Дай врата някъде да надели ми я. Не, спокойно, пеша бар Духа Света, го пеша бар Духа Света. Беше добро дете. На кого съм е това? На име, на майка. Така набързо го обойте му чарапите, набързо да довършим, после го изкусурите в дублича. Облича се рабинята Божия Лора в дрехта на правдото в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Гипино? Да. Да, ето. Христесия, Бог Христа, облеко стесия, амилуя. Може да отиваш. Едици, Бог Христа, Христи стесия. Кръстите може да отиваш. Бог Христа, облеко стесия, амилуя. Едици, Бог Христа, Христи стесия. О Христа, облеко стесия, алилуя. Вон ми мир се прокине глас треч. Господе мой, светлина и спасение, от кого се забоя. Господе крепост на мой живот, от кого ще се плаша. И в посланието на святия апостол Павла към римляни ще ни да внимаваме. Братя, всички ние, като се кръстихме в Христа Исуса, в Него със смърт се кръстихме, да не се погребахме с Него чрез кръщение по смъртта. Бе както Христос възкръсна от мъртвите чрез славата на Отца и ни да ходи в оное живот. Защото го сме страхнали с подобието на смъртта, но то ще бъдем съучастници на възкресението, като знае това, че ветхият наш човек е разпнат с Него, за да бъде унищожен на греховното тяло, за да не бъдем вече роби на греха. Защото който умря, той се освободи от гряха, който ще умре ли с Христа, вярваме, че ще живее с Него, знайки, че Христос веднъж възкръсна, но вече не умира. Смъртта няма вече власт над Него, колкото до това, че да умре, умре веднъж за греха, колкото до това, че живее, живее за Бога. Тъй вие считате себе си мъртви за греха, обаче живи за Бога, Христа Исуса нашия Господ. Премудрост, прост и услишим, Светаго Евангелие, мир сем. Ще щете от Светото Евангелие по Йоанна да внимаваме.
в онова време, и да не сте ученици, отидоха в Галилея на планината, и да ме заповяда Исус, и като го видяха, поклониха му се, някакво съмниха, и като се приближи Исус да говорим реч, даде ми се всяка власт на небето и на земята, и да идете на учете всички народи, като ги кръщавате, в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и като ги учите да падят всичко, що се им заповяда. И ето аз съм с вас, през всички дни до свършека на света. Амин. На Господа да се помолим. Владико Господи, който подари на рабината си купление на грехове, че сред тото кръщение даде възроден живот. Сам благослови да си я винаги в сърцето и светлината на лицето ти обази щита на вярата и недостигнато от вражески злуми си. Запази в нея дрехата на нетенията, която се облече на скверена и неопетнена, като пази с нея с благодата си духовни, печатни, повредени, като бил с милости и към нея и към нас, по-многото си милостърди. Защото е благословено и прославено, се честното великолепно име Твоя на Отца и Сина и Светия до сега, винаги во веки веков. Амин. Мир на всички, преклонете главите си пред Господа, обляква да се в Тебе Христа и Бог нас, при Тебе наклони с нас своята глава. Запази да остане неповедим Боре срещу ние, като напусто връжва срещу ние, нас изпълнят на имени ступите всички, като победите от край. Защото на Тебе присъщо да милваш и спасяваш, Боже наш, и на Тебе остай си най-светия да въздаме слава, сега и винаги во веки веков, амин, оправдана си, просветена си, умита си с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на Бога наш. Ти се крати, ти се просвети, ти се мироговада, ти се освети. И се уми в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Вземете си го за вас, на Господа да се помолим. Знаете, не бива да го пръгате в коша за буклук. Господи Боже наш, който по Своята благост и всичко от пълнотата на купила вярващите в Себе, Благосвятой младенец, нека следи върху главата му благословението ни, както чрез пророка съм да си благословил царя Давида. Благослови главата на рабинята си Лора. Чрез ръката на мене грешният си, зики на нея, чрез Светия Твой Дух, защото като достигне възраст и старческа си вина, да ти отправи слава и да види Йерусалимски блага при всички дни на живота си, защото на Тебе подува всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. А, бабо, и ала, печи косата ще взимаш ли? Утригва се рабинята Божия Лора в името на Отца. Чакай, не ще ми да. Иди кръстницата. Помилуй нас, Боже, според голямата си милост, молим те, що и ние помилостите се молим за благочестиви и православен български народ, още се молиме за високо преосвещение митрополит Григорий, за всички в Христа, брате, още се молим за просветената Божия рабиня Лора, да бъде запазена при всички дни на живота си, вяра с чистота, на всяко благочестие и изпълнение на Христовите заповеди. Още се молим за мило живот ми и здраве спасение Божията рабиня. Анета, защото си милостив и човек любец Бог и на Тебе Отца и Сина и Святия Дух въздаваме слава. Сега и винаги во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Божи, Боже наше, слава Тебе. Христос и Сина Бог наш, който благоволи да се кръсти в Йордан от Йоанна по молитви на своята пречистена и порочна свята майка. И на всички свои свети да спаси и помила като благ и човек любец. Молитва ми, Светих Отец наш, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас, амин, да жива и здрава. Вие да сте живи и здрави да гледате, ще там домакът се гледам. Сега се щистите, като искате на свещника ги слагате, ако искате свещника ги имате. И лично в голямата черква. Опа, леко. Аз имам друга мама. Ми ние чакаме в планета, кога се отиде да знам, че тук. Не ме хубаво, аз не знаех, но... Что?